Аз малко се завали, брато. Няма завали. Да. Не телефона. Е, това ще караме. Те продължават. Момичета между другото бяхте отзад форма. Много съм доволен от нещата. Смиляне! За да ти има да говориш си го, да ще разходиш. Тук добре. Имате ли за да камери? Да. Ама, карайте го да сам. Дай го това.